Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Антон Ангелов ни връща към инцидента на Том Прайс с един от маршалите по време на Гран При на Южна Африка през 1977 година и някакъв коментар за това, което тогава се случи със смъртта на Том Прайс. Вижте, аз съм гледал този инцидент десетки пъти, особено още когато излезе филма Треска на скоростта 1978 година с тези кадри от тази ужасяваща катастрофа. И доста след това през годините съм прочел за цялостното развитие на състезанието, на набирането на персонал и всичко останало. Това е една ужасно нелепа, ужасно тежка катастрофа, защото един от маршалите пресича пистата, за да помогне на Ренцо Дзорзи, мисля, с един бравъм от другата страна на трасето и идвайки по старт финалната права Том Прайс, един от много младите и талантливи британски пилоти в тези години, връхлита върху него, разкъсва тялото на парчета, пък пожарогасителя, който държи този маршал, го удря по главата и всъщност го убива на място. Това са наистина част от онези инциденти, които за щастие вече не могат да се случат във Формула 1. Значи това са хора, които тогава са били наймани, става дума за маршалите, буквално в последния момент. Това е едно момче, което е било обучено буквално за някакви там съвсем малко часове, в които да му се каже тук правиш това, това или това. Облечен с съвсем нормални дрехи, само с един табърт, една жилетка отгоре, която да му показва, че е някакъв маршал. И организацията в тези години е наистина ужасна. Няма необходимите сигнали, пилотите влизат с огромна скорост, той след това Лафит за малко също да бъде отнесен от Том Прайс, защото минава буквално през лижието му пред него. Това е ужасна, ужасна част от историята на формулата, но постепенно всичко това е изживяно. Знаете, някъде след това, мисля, следващата година вече идва професор Сит Уоткинс с Бърни, който е постоянен лекар на формулата, започва да работят за това какви медицински екипи да има по състезанията, как да започнат да бъдат инструктирани и да имат общо взето понятие маршалите, какво тя се прави, как да се прави, пистите се обезопасяват и нещата се променят, но това е в онзи период, в който доста пилоти загиват, не само в Формула 1, и в останалите състезания. И така си спомням като за един от най-нелепите инциденти в историята на спорта. Много има подобни. Този е един от тях. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.